Пускам си едно кафенце и отивам да обработвам новото видео как се сменям гумите. Днес ще сменяме гумите на колата и ще ви направя ново видео как ще направим това заедно. Докато приготвях новите болтове и гуща четем тук. Докато приготвях новите болтове, защото моите джанти са с два различни болта, едните са прави, другите са леко заоблени и летните ми джанти са с заоблени болтове. Заоблени. Докато изкарвах новите болтове, 5 болта липсваха и съм наложил отзад да разкача резервната гума да разкача и да намеря другите болтове. Намерих ги, наредих ги. Сега всяка една страна имаме по 4 болта. Така, отиваме да се трудим. По 5 болта. Обичаме да се цапаме, това сме си взели ръкавички.
Затягам ги така на ръка, защото иначе имаме и такъв дрей момент ключ. Не знам точно как е на български, на немския дрей момент шлюсле. Имам и такъв, обаче не знам как се настройва. Ако някой знае как се настройва, моля пишете ми в коментарите, да мога да си затегна болтовете както трябва. Иначе така ги затягам от години наред, както си сменям сам гумите. Продължаваме, имам още една гума. Ето 35 минутки, 4 гуми, нашата количка. Иначе си имаме разни нещица, резервна гума, тем подобни. Сега искам да видя едната гума, видях мека. Искам да видя, че едната гума я видях по-мека. А така, като гледам са добре. Трябва да закарам до гумаджията, да метне един поглед. Така, затегнахме ги. Принципно съм ги мил джантите. Сега преди да сваля тея, минах през автомивката да ги изпръскам. Аз изпръсках цялата кола, тя пак е мръсна. Та... Гъва си трябва, гъва. Та съм ги изплакнал лекичко, но след това ще ги закарам в моето студио. И... ще ги закарам в студиото и пак ще ги измия. Пръскам ги с препарат, чечица, цъка-цъка. Става, баце. Така. Сега ще приберем разни неща. Иначе тук имам даже политула за черна кола, за черен цвят. Имаме си помпичка, имаме си всичко. Така. Сега... Само се отваряме тук. И сега ги караме към студиото. То не е далече. Така че да се лашкат отзаде не ми пречи. Едната гума е различна, защото така и купих, защото явно е пукана. Или ако е крива, но това не означава, че не става. Сега ще ги закарам в студиото. Няма ги чисти днеска. Тази седмица, като имам свободно време, мятам ги отзаде в склада. Като имам по свободно време, с препаратче, гъбка и всичко е точно. Да. И така. После ще се включи пак. И ще кача клипа, очаквайте го много скоро.